редакцията на ансамбъла с два обръча и три чифта бухалки, Весела Димитрова. Виждаме точно по средата на килима от общия план, който ни показва камерата в момента. Нека да припомня, Весела Димитрова е също играла в ансамбъл. Не от най-успешните, това беше в Атина 1991 година, заедно с Ина Симеонова тогава всъщност, треньорката, която изведе нашия ансамбъл до бронзовите медали в Рио. Ина Ананиева, да. Тогава мисля, че беше Симеонова. Реда е предимно в различния стил и разлика. Също има мащабност при високите изхвърляния, но там техниката е съвсем различна в сравнение с тази с обръча. Сега, ако се концентрирате и се опитате да проследите какво прави само една състезателка, ще видите колко движения и каква смяна на темпо, ритъм и различни умения тя използва в играта с ансамбъл. Нека да обърнем внимание и на това, че момичетата идват в националния отбор